Какво ста, хора, съм DRBG и днес продължаваме с поредицата на Five Nights at Freddy's 3. Сега сме на втората нощ, правя този клип за втори път. Първия път стана някакъв бъг и сега го правя за втори път. И така, хора, нека започваме. И да, ето ни. И нас в нашата любима стаичка, където гледаме камерки и рестартваме системи и пускаме аудиота основно. Така. Моята тактика е да викам заека обратно и да заключвам шахти и да правя всичко, което е дадено в играта, като основно рестартвам системи. Защото като правих предния клип, много пъти ми скачаше ето този гадняр и 3 пъти го направих, да не успях и реших да го направя наново. Да, ето. Оп, махна се, мама ти. Няма да стане твоята да се махаш, само там ще си. Така. Най-много бях стигнал до 5 часа, но някак си този заек ме намери. Шибаня заек. Роботизиран заек. Така избяга. Yes, върна се. Добре, което е найс. Ще да блокирам това. Окей. Тръгна си. Педал. Извините. Така. Пак се тръгна, бе, гледай го на халня, бе. Не се връща, мамка ти. Сега ще е някъде тук. Мамка му става. Добре, върна се. Ще го държа така под око, постоянно. Избяга. Мръсник. Аре, ела, бе. Ела, бе, нали си много добър. Аре, моля те. Моля те се. Ела. Не. Мамка ти, заек. Hello. Yes. Добре. Фак, 3 часа. Дали ще успея сега от първия път? Ще бъде световен рекорд за мене. Въпреки че много хора вече са минали 5-та нощ. За мен това ще е рекорд. За 2016. Така. 3 часа. Мамка ти! Фак! Това беше чика май, ако не се лъжа. Искам да блокна ето тук. Окей. Аре, ела, бе. Моля те. Сега ще скочи. Не. Няма го. Ела, моля та! Аре, бе! Шибан робот. Мисля, че е някъде тук. Върни са педал. Добре. 5 часа, хайде, моля те.
Айде, мамка ти. Моля те, моля ти се, моля те, моля те, моля те, моля те. О, йес! Да! Примами го. Айде, ела пак. Когато аз тук си върша моята работа. Но, гледайте сега, ето счупена камера. Как може? Значи, хем работя за тези хора. И има счупени камери. Как може такова нещо? Това са ужасни условия за работа. Аз ще ги съдя. Ако бях на... Yes! Yes! А така е! А така е! Yes! Yes! Минах я. Втората нощ. Да видим. Сега, като и квадратно нещо. WASD. Окей. МС. Че каза. Защо ти седва? Не е смисъл. За ко? Няма смисъл. Добре, тук има някакви тъпи мишки. Вау. Добре, винаги така. О. Това е мечката. Сега ще ме изяде, да. Ендермана. И така, хора, надявам се клипа ви е харесал, като дайте лайк, абонирайте се за мен и чао!